Какво ако все пак ви трябва да сложите тик-так копче на някакъв продукт? Съвет от мен, как да го сложите на тънка кожа, тази е 1,8 мм. Когато се слагат върху дебел телечки бокс, те стоят що горе стабилно, но когато се слагат върху тънка кожа, тази част не може да се огъне правилно и да влезе в ухината тук на своя негатив. Съответно, това не може да се стегне достатъчно здраво и лесно се отделя, което е много неприятно. Тайната е да си подготвите предварително една кожена шайба, която ще остане скрита, но ще компенсира за тънката кожа. И тук стана много грозно, съответно не е това начина. По-скоро, ако го сложа отдолу, да е дискретно, това е доста по-добре.